Чеки. За филмчета. Абе, ела, качи се кафе, а пиям. А? Смачвам, бе. Добър ден. Аз съм Андрей. Снима. Сега ще ви покажем какво се прави оригинално битолско кафе. Поднесеме шекер. Кафето е стайно, така? Колко шекер клаваш, човек? Сигурно? Две. А ви имат такво, човек. Какво бе? Шейкер. Не, ти не разбираш, ово е на битълски начин. Много шлак го напрея, бе. Преспан с хопелагонитско, не с кафе. То си сънувал. Браво, травестици му се пущали. И, шо би го съвесило сон? Някой за камерата изявам го примах. И аз? А ти? И кафето е готово. Малце по-бързинско е, защото колко ще трябва ли? И аз сватих тази идея. Абсолютно. Може да отвориш се.
Сложи му го. Сега е светлото изглас. Брат. Some